Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Кристиян Любенов ни връща назад в годините, като пита: битката между Сена и Прост ли е най-хубавия етап, най-хубавия момент от историята на Формула 1, най-интересното съперничество? Може би техните различия са направили борбата толкова интересна. За него Айртон Сена е най-големият пилот, така че общо взето също така коментар за катастрофите на Сузука, проблемите на Макларан по-късно и адаптацията на Сена в Уилямс. Със сигурност двубоя между Прост и Сена е една от най-славните страници в историята на Формула 1. Сега дали това е най-интересното съперничество, е много трудно да се каже. Просто за хората от различни така възрастови групи, които имат едни или други спомени, отделни етапи от историята на Формула 1 може би са най-интересни, може би различни други двубой в множество състезания. Примерно, като златна страница в историята на формулата остава, да речем, сезона 76-та година, Ники Лауда срещу Джеймс Хънт. Не случайно от този сезон стана толкова велик филм. За други хора, примерно, не по-малко интересни са битките Мос Фанджо или, да речем, Фанджо Фарина още в самото начало на шампионата. В по-ново време Хакинен Шумахер. Това са неща, които за хора, които имат интерес към историята на Формула 1, действително са безкрайно любопитни двубои, събития, развитие на техниката. Така че не може да се отдели някакъв етап дори от историята на формулата, който да се каже, че е по-интересен от останалите. Сезон за сезон картината винаги се променя, дори в сезони, които са силно доминирани от един пилот, да речем, в 92-та година Найджел Менсъл, пак може да се открият много интересни процеси, много интересни състезания, които са се случвали, независимо, че да речем титлата беше ясно още април месец, нали, да речем, или май. Така че трудно е наистина да се оцени. Що се отнася до инцидентите между Прост и Сена, между това, което ставаше между тях, аз мисля, че доста пъти сме коментирали, че погледнато от съвременна гледна точка, от днешните правила, наказания, нали, събития, кой кого не е оставил достатъчно място, кой как е затворил, това не са особено, как да кажа, особено ценни разсъждения, защото картината е била съвсем различна в онези години, отсъжданията са били съвсем различни. Сега правилни или не, всеки може сам да решава за себе си. Така че това е наистина велика част от историята на Формула 1. Що се отнася до Сена? Да, Сена е един от най-обожаваните пилоти, в най-голяма степен заради огромната отдаденост, която той има към спорта, която действително му изгражда тази слава на абсолютно безкомпромисен, абсолютно непримирим пилот на пистата. И не случайно, примерно, следващото поколение пилоти винаги го поставя като своя пример, но пък на днешното поколение пилоти, на най-малка част от тях, аз съм ги питал, мисля Естебан Окон, примерно, кой е ще, Перес, Шумахер бил най-големият пилот в онази епоха за Цунода, да речем Алонсо или за Сайнц. Просто всяко поколение си има своите герои и много дълга е темата, много интересни неща могат да се разказват за двубоя Прост Сена. Аз никога няма да забравя това, което ми каза Джо Рамирес, тогавашния менеджер на Макларан, една изключителна фигура в цялата история на Формула 1. Преди много години в Австрия говорихме и той така разсъждавайки, връщайки се назад в годините, каза, те не можеха и нямаше как да се разберат като съотборници, защото те бяха еднакви. И двамата искаха в крайна сметка цели отбор да работи за тях. И когато имаше дори най-малкия проблем,
просто нещата ескалираха до невероятна степен и всичко това започна още от 88-ма година, която, да речем, външно нямаше никакъв израз на голямата битка между тях до Португалия или, не знам, някакво състезание, което да е предхождало Ещурил. Така че винаги такива силни пилоти, толкова велики пилоти, са създавали невероятни двубои. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.